Седмицата на живо започва. Днес предаването, двете ни теми са свързани първата с приватизацията, какво се случва за давността и, както и за процесите за КТБ. Ще говорим с адвокат Петър Славов. А във втората част на предаването, втората ни тема е свързана с един абсурд, който се случва в Столична община. Пазар за цветя без вода. Нека започнем с първата тема. Здравейте, господин Славов. Здравейте. Днес, новината от днеска, да почнем с това, е всъщност оставката на шефа на парламента Димитър Главчев. Той я подаде. Доста бърз беше този процес от исканото му от страна на БСП. Правилен ход ли беше това на БСП? Какво е вашата оценка? Знаете ли, на мен ми изглежда като поредния епизод от, аз бих я нарекал, тази игра. Тази симулация на опозиция и управляващи, които гледаме вече доста време в този парламент. Мисля, че всички вече разбраха, че истинска опозиция там няма и че по всички важни теми, по които наистина трябва да има опозиционно говорене, всъщност БСП се сговаря с ГЕРБ, правят партийния пазарлък, разпределят там порциите или каквото разпределят и нещата си върват напред. А за публиката, нали, трябва да има зрелища, затова вижте колко тук ние спорим, един вид обиждаме се, разправяме се, което между другото не е това, което трябва да се случва в един парламент, съвсем друга работата на опозицията там, но така или иначе те по този начин се опитват да създават впечатлението колко опозиционно действат и как наистина има противопоставяне, един вид БСП и ГЕРБ са на двата полюса. Но ако искате да ви дам конкретни примери, само си спомнете, примерно, как беше избрана парламентарната квота на Висшия съдебен съвет, как за секунди... Без никакви дебати. Никакви дебати. Въобще не стана ясно как и защо над две трети от народните представители в този парламент практически от всички политически сили подкрепиха определени хора. Защо не подкрепиха други? А Висшия съдебен съвет е една от ключовите институции за съдебната реформа и защо за съдебната справедливост в България. Разбира се, това е висши орган на съдебната система и е изключително важно как половината на практика от неговия състав бива избиран. Винаги през годините, включително и в евродокладите е сочено, че именно тук е разковничето на проблема. Начина по който политическата власт определя своите представители там, които за съжаление вместо да са независими, се оказват през годините хора, така близки до определени политически партии или политически дейци и изпълняващи политически поръчки. Не е това работата им. Хора, които да поставят чадър след това. Един... За това се и говори за намаляване на тази парламентарна квота вече многократно и така нататък, но това вече може би отклоняе малко темата. Аз ви го дадох просто като илюстративен пример, как по тази тема нищо на практика не се случи. Където трябваше да има истинска опозиция и ако имаше такава, съответно трябваше да каже как може да няма дебати, защо бяха предложили от БСП примерно 6 или 7 човека, от тях бяха избрани 3. Беше нормално те да кажат, ама чакайте, вижте качествата на останалите хора, вижте, те са безупречни магистрати с по 20 и повече години при юридически стаж. Вие тук ме избирате някакъв човек, предложен там от не знам си кой си неизвестен в лично качество, който примерно даже първоначално го сбъркали за коя колегия го предлагат. Тоест той не знае къде иска да отиде и те го избират. За какво говоря? И така примери за място. Да, това са наистина примери на чутовни гафове за парламента, но не беше ли такъв все пак и гафа на Димитър Главчев, който отстрани председател на опозиционната партия, за това, че тя попита кои са депутатите, които Борисов назова, че са свързани с наркотрафик, нещо, което излезе от неговата уста. Всъщност, къде е гафа в цялата работа? Може би той е най-вече в това, че премиера сочи, че има наркотрафиканти в парламента, и не ги назовава по имено или не прави нищо. Естествено, че всеки трябва да носи отговорност за думите си, като е казал нещо примерно премиера, да дойде и да каже какво разбира под това, което, нали, е загатнал. Но аз мисля, че там имаше и размяна на вече на лични обиди и подобни неща, и оттам се стигна до това отстраняне, което между другото не е някакъв прецедент, какво значи лидера на опозицията, като се държи непристойно един народен представител, който и той да бъде, ако ще да е заместник-председател на Народното събрание или председател на Народното събрание. Той е на практика с равни права, като всички останали там. Трябва да спазва този правилник, трябва да се отнася уважително към българските граждани, които представлява, или към тези български граждани, които някой друг народен представител представлява. Не може да се, може ги нарича дебили или нещо подобно, както чухме също от представители на БСП. Така че аз по-скоро за друго нещо се сещам. В миналия парламент, ако си спомняте, имаше едни наши законопроекти, които особено разгневиха тогава БСП, касаещи лустрацията, касаещи давността за престъпленията на комунизма. Т.е. все неща, които като темите никак не обичат да се говорят. И особено за лустрация. Аз изпомням с моите колеги Мартин Димитров, с Методи Андреев, така наречената група за натиск. Те открито излизаха и ни наричаха: вие сте диверсанти, вие сте не знам си какви си, всякакви възможни обидни наименования.
наименования, което... Това е защото бяхте внесли законопроект за отмяна на давността за... Точно така, за престъпленията, така наречените престъпления на комунизма, който между другото мина на първо четене, но не беше довършен. Другия важен законопроект, който успяхме да довършим, беше по отношение на лустрацията, т.е. всички лица по всички възможни важни държавни и общински позиции да бъдат проверявани за принадлежност към бившата държавна сигурност и това да става ясно за хората. Т.е. да има един информиран избор, когато такива хора биват назначавани или избирани, т.е. какво се е занимавал в миналото, има ли зависимости и който го назначава да си носи отговорност. Така че тези тъмни страници от миналото на БСП, на тяхната партия майка БКП, хич не им беше приятно. И просто ви казах като пример, че многократно ни бяха наричали с всякакви обидни имена. Не си спомня някой да беше изгонен за подобно нещо тогава, нито пък някой от БСП да се е извинил и да се е покаял за тези им приказки. Те наистина бяха непристойно. Така или иначе, за мен и моите колеги беше по-важно да направим това, което може би хора в България 20 и повече години чакат да се случи. Примерно по отношение на разкриване на тези зависимости към бившата ДСА и комунистическите тайни служби, отколкото да влизаме в лични разправи, било то с Нинова или с някой друг от БСП, и да им отвръщаме на махленския тон, който използват на такива едва ли не обиди, като на Мегдана, ти си такъв, пък он си бил накъв. Обикновено това е тактика, която се ползва, когато не можеш да защитиш контраргументи на предложението, което е срещу теб. Атакуваш говорител с... Но това поведение им беше практика тогава и сега наистина е видно, че прилагат двоен аршин. Да не се връщам още по-назад в парламента Орешарски, което пък да при мандата Орешарски тогава да припомняме как пък се държаха вече като управляващи БСП и председателстващи парламента и какви непристойни тогава пък действаш от тяхна страна. Така че да мерят с този двоен аршин е доста непристойно. Аз си признавам, че до някъде се очудвам, че толкова бързо подаде оставка Димитър Главчев и на практика ГЕРБ се огънаха под този опит за натиск. Може би в цялата работа сега интересното ще бъде дали пък премиера отново ще предложи на Корнелия Нинова да става председател на парламента. Няма да се учуди това, ако стане вече. Корнелия Нинова. Виждаме. Ами той неведнъж, ако си спомняте, ни е припомнил как в началото на мандата на това Народно събрание предложили на нея като лидер на най-голямата опозиционна сила да оглави парламента. Нали? Това неведнъж е казвано и тя отказала. Така че ето сега е вакантен пост председател, да видим дали пак няма да го предложат, което вече ще бъде, може би, някакъв пореден епизод от театъра на абсурда, който гледаме в 44-тия парламент, но да видим. Да, най-малкото това ще подсили тези критики, които се отнасят за това, че има страни в БСП, т.е. има част от БСП, която иска сътрудничество с ГЕРБ. Това е повече от видно. И в ГЕРБ има такава част от... Това е повече от видно. Точно така е. По-интересното е, че и в ГЕРБ, които претендира да са дясна партия, член на Европейската народна партия, има не един и двама души, които ратуват за подобно нещо. И аз ще ви припомня и тук думите на предишния председател на БСП, господин Миков, който публично е заявявал, че към него имало такова предложение в миналото Народно събрание да направят обща коалиция БСП и ГЕРБ. Колкото и в момента да им е неприятно и да го отричат, тези думи са налични в публичното пространство и те могат да бъдат проверени. Така е. Да се върнем към това, което всъщност вие бяхте предложили. Това отпадане на давността за престъпленията на комунизма. Последните дни се обсъжда едно друго отпадане на давност за престъпленията по време на приватизацията. Искане ли е този разговор за приватизацията и всъщност какъв е добрият подход, за да се справим с престъпленията в високите етажи на властта? Аз, разбира се, първият въпрос, който зададох и публично към тези вносители или по-скоро заявители на тези предложения от ГЕРБ, след като ще махат давността по отношение на престъпления, свързани с приватизация, какво им пречи да включат към този законодателен пакет и отпадането на давността за престъпленията, така наречените престъпления на комунизма. Нима престъпления от типа как беше скрита истината за Чернобил, ако си спомняте, и бяха изкарани деца и хиляди хора да манифестират там на някакъв комунистически, забрал съм вече какъв празник беше, да, под киселин и радиоактивния дъжд. Това не е ли чудовищно престъпление, което трябва да бъде разследвано и за което трябва да бъде понесена отговорност от виновните лица и за което давността междувременно изтекла. Или много други подобни деяния на този период,
трябва ли да бъдат забравени и защо не бъде на практика включено това в техния законодателен пакет. Това, което чух като отговор, било, че можело да не се намери консенсус и подкрепа за него и затова няма ли да го предложат. Което ми изглежда доста несериозно като подход, но така или иначе, както казахте вие, темата ни е за приватизацията. Там, ако искат да бъдат наистина конструктивни, аз бих им предложил друго. На първо място, нека започнат от по-пресните приватизационни сделки. Аз се сещам дипломатически клуб, музей на виното, скандали от миналия парламент, ако изпълнете, по които не веднъж и дваш с пак моите колеги от групата за НАТИ сме говорили, вадили сме документи, питали сме съответния ресорен министър, тогава и шеф на агенция за приватизация и така нататък. Как може такова нещо да се случва и как въобще... Те бяха харизани всичките тези фирми на да, младежи как... на по 20 години, публично достояние беше всичко да, това. И те ни обясняваха как всъщност продаваха схемата, която ние тогава бяхме хванали и извадихме публично, е така наречената продажба на обособени части от апетитни държавни предприятия, които са включени в забранителния списък по закона за приватизация. Знаете, там има един забранителен списък на предприятия, които не могат да бъдат продавани, освен с разрешение на Народното събрание. И тези юнаци какво измислили? Обособяват от въпросните предприятия някакви парчета или части и продават само тях. И казват, ма то предприятието си е тук в забранителния списък, ние примерно продаваме само на апетитния му имот в Бояна. Какъв е проблема? И си спомням тогава и на парламентарни комисии, неведнъж сме го питали тогавашния шеф на агенцията, извинявайте много, това не е ли законно нарушение според вас? Как може такова нещо да правите? Той категорично убедено ни обясняваше как това не е било в нарушение на закона, че закона забранява само предприятията да се продават, а не обособени части от тях, на което ние го попитахме, чакайте малко, вашата логика е духа на закона. Абсолютно. Е съвсем в разрез на значи, това, което... неговата логика, представете си, вие имате автомобил, давате го назаем на един ваш приятел и казвате, ма нали утре ще ми го върнеш, няма го продадеш междувременно. И той казва, ма разбира се, няма. И утре ви вика, и ви се обажда и ви казва, автомобилът еди къде си на трупчета, защото продадох гумите, нали? Ти ми каза да не продам автомобил, ама за гумите нещо не си ми казал, нали? Аз ги продадох. Абсолютно. Е, такива абсурди. И по тази логика от тези предприятия в един момент ще останат всъщност само табелите, може би, и дълговете. Така че очевиден е духа на закона и че подобно нещо повторение не на това, да се което случва. 90-те години се случи, останаха предприятията просто за приватизация. Просто поредната схема, която... която е измислена и се реализираше и затова им предложих и в момента на хората в парламента, почнете оттам. Оттам направете ревизията, там давността не ви пречи, тя не е изтекла. Проверете, няма ли, има ли престъпления, как са обособявани тези части. Защото тогава какво ни казаха пак представители на агенцията? Ами той идва и при нас инвеститор и казва, ето това искам да купя от това предприятие, нали, обособете ми го като обособена част, нали, на което ние казахме, еми да, всички знаем кой, нали, с главни букви, кой е инвеститора, така че повече въпроси към вас нямаме. И разговорът приключи. Добре, ами не точно това целта на този разговор в момента, тоест, за да не се разследва, да не е фокуса върху сегашните престъпления около приватизационните сделки, да погледнем назад и да се фокусираме на миналото, за да не гледаме настоящето. На мен също така ми изглежда. Нямам усещането, че се иска нещо наистина реално да се случи. Тоест наистина да има истинско разследване, да има истински обвинения, да има истински съдебни процеси, да има осъдени лица за извършени престъпления. По-скоро ми изглежда като да се търси пак някакъв повод за едно така няколко седмично или няколко месечно говорене по медиите, хвърляне на гръмки фрази, така онака, накрая, ма то не можа да стане, защото еди какво си обяснение, там някой пак пречи. И нали, живота си продължава, парламента се стои. Това се случва почти всяка година. Да. Разговора за престъпленията на приватизацията на 25-28 годишния ни период вече, това е тема, която редовно се захапва и никога не се довежда до край. Защото зрителите ни знаят, до момента такива стъпки реални не са предприяти, колкото и да се говори от страна на управляващите. Затова ви казвам, няма абсолютно никакъв проблем в момента да се започнат тези последни сделки, те да бъдат разследвани без каквито и да било законодателни промени. Достатъчно е да се самосезира прокуратурата и да започне едно разследване. Да, но те се касаят сегашната власт. Ей, тогава това не е ли обяснението всъщност какво се прави? Но има и още нещо. Ако наистина това, което са тръгнали да внасят като законодателен текст се приеме, то е ясно, че ще важи за напред. Тоест, как на база на този текст ще бъдат разследвани престъпления в миналото, никой не се опитва дори да обясни в момента, защото ми се струва, че не е нужно човек да е юрист, за да е наясно, че тази разпоредба законова ще действа за напред. Придавайки ретроактивност, така наречената ретроактивност в правото или обратна сила, най-вероятно законопроектът ще се озове в Конституционния съд. И за съжаление ще се случи това, което всъщност се случи с нашия законопроект за отпадане на давността на престъпленията на комунизма. Той беше отменен от Конституционния съд, ако си спомняте, по искане на главния прокурор.
прокурор. Но тук има една огромна разлика и аз ще ви кажа каква е по отношение на тези наши предложения, които наистина бяха записани като изменения в наказателния кодекс. Ние ги бяхме приравнили по своята чудовищност и по своята безчовечност към престъпления срещу мира и човечеството. А в тях, в Конституцията, няма давност. И винаги е било така. Тоест, ние казахме, това са чудовищни деяния, които по същността си представляват престъпления срещу мира и човечеството, защото те касаят цели групи от българския народ и са били насочени срещу цели групи хора, като почнете възродителен процес, случай с Чернобил и така, репресиите, огромните репресии срещу инакомислещите през годините на комунизма. Така че тук за мен това беше допустимо, което ние направихме. За съжаление, Конституционният съд постанови друго, но това въобще не може да бъде съпоставено, поне според мен, на една плоскост с определени икономически престъпления, при които едно лице да се облагодетелство. Тук говорим за десетки, стотици хиляди хора, които са пострадали трайно, много от тях са загубили живота си, така че това наистина за мен е очевидно, че са престъпления против мира и човечеството. Прагът от 5000 лева, в крайна сметка заплащанията в кеш, отпадна. Това беше и една позиция, която вие, доколкото си спомням, защитихте. Но се прави нов опит, както знаете. Доволни ли сте, в смисъл, защото това е четвърти опит да бъде поставен праг на 5000 лева? Не съм убеден, че окончателно дебатът е затворен, доколкото знам, на първо четене е прият за пореден път предложението. В комисията е паднал, сега ще видим на второ четене, дали в зала няма да бъде предложено. Да, в зала да няма изненади. Да, защото това наистина може би вече е четвърти или пети опит. Аз не знам, поне два или три пъти го спирахме това предложение в миналия парламент. В момента, в който беше създаден новия и нас ни нямаше вече там, моментално го внесоха отново от Министерство на финансите. Сега пак виждам, че отново е внесено 3 месеца, след като беше отхвърлено лятото. Честно да ви кажа, чудим се на упоритостта, но по-тъжното е, че... На упоритостта на кого? На лобистите на банките? Ами абсолютно. Значи всъщност на тяхната упоритост някакво се чудим, защото там е ясен, че те имат друга мотивация, най-вероятно финансова, но чуда се на упоритостта, с която Министерство на финансите внася подобни текстове в парламента, защото 3 месеца в този парламент по-рано те са били отхвърлени. Тоест един нормален човек, след като е защитил една позиция преди 3 месеца, е нормално сега да е на същата позиция. Аз поне така разсъждам. Тоест, тогава, като е било отхвърлено, би трябвало сега резултата да е същия. Но, както казахме, нека да видим. За 3 по-важното... месеца много неща се променят. По-важното е друго хора. В тази ситуация. Хората да разберат, че това не е просто едно намаляване на прага за кешови разплащания от 10 000 на 5 000 лева, което може би им звучи доста имагинерно. Това на практика ще засегне десетки и стотици и хора, и малки и средни предприятия, които на първо място, да кажем, за покупката на една кола на старо, която е някъде 5500, 6000, 6500 лева, означава, че особено в малкото населено място, вие ще трябва да отидете вероятно до големия град, да си откриете там банкова сметка, да направите разплащането, да платите комисионните върху тия суми, както се сещате, обикновено не са малки. И цялото това нещо ще бъде едно затруднение за тях и допълнителни разходи. Но по-същественото, което се явява, е, че това ограничаване на разплащанията в брой касае и не само инцидентните сделки, а касае и сделките по договор. Или иначе казано, ако, примерно, вие, да кажем, имате един малък хотел някъде на Черноморието, аз произвеждам домати и ви ги доставям в рамките на сезона и общите доставки примерно са някъде за 7-8 хиляди лева през годината, но ви ги доставям, нали, на няколко така транша попрено по 7-800 лева еди колко си килограма домати, означава, че всичко това ще трябва да минава по банков път. Всичко това. И ако някъде една от тези по-малки сделчици за по 5-600 лева, колкото и да са и за 20 лева да е, щом е част от този договор, надхвърляш 5000 лева, означава, че всичко трябва да е минало по банков път, иначе ще бъдете глобен и то в размер горе-долу на половината от стойността на целия договор. Това е много важно уточнение. Това е ключово, което да не се... Засяга много повече хора, отколкото засяга... тези, които ще прехвърлят 5000 лева на куп. Точно така. Това засяга на практика целия малък и семейен бизнес, които имат не една и две такива взаимоотношения. Знаете, че при тях поне това е доста характерно. Подобни малки доставки, но те са свързани на практика, нали, с въпросния туристически сезон и примерно някакъв договор, който е сключен за него. Да, и още нещо много важно има това. Тази промяна в прага на разплащанията в брой е част от един цял пакет. Това е изменение на закона за данъка върху добавената стойност, който изменя още няколко закона. Въпросният законодателен пакет. И хубави и важни неща, за които се бяхме преборили през годините, които по принцип са десни политики, и това поне за мен е подхода, като искаш да насърчиш, примерно, разплащанията да минат повече по банков път, а не в брой, ми създай стимули за хората.
направи ги да са безкомисионни и така нататък. Те сами ще потърсят тая услуга и ще я ползват, а не да ги задължаваш насилствено и да ги глобяваш. И това, което в момента се опитват да направят, знаете, имаше една преференция създадена, ако си платите годишния данък по банк. По-рано, да, през интернет. И подадете декларацията през интернет, имаше 5% отстъпка. Сега това се маха. И на всичкото горе, освен че се маха тази преференция, се въвеждат задължителност всички самоосигуряващи се лица, там като почнете лекари, журналисти, адвокати, да не изброявам за нечи и така нататък, десетки хиляди хора, само единствено по електронен път вече да може да си подават данъчните декларации. Това, кажете ми, къде има борбата с сивата икономика, къде има десния подход, нали? И това, като го направите на занаечията от малкото населено място, който, да кажем, не ползва компютъри, няма връзка с интернет, и той никаква декларация няма да подаде. Тоест, едни пари просто ще ги загуби приходната администрация от това, че са твърдоглави и отказват просто да разсъждават, нали? То отказват да разсъждават от позицията на малкия човек, на малкия бизнес, не ги мислят, нали, на ниво банки, големи производители, нали? Просто тия хора за тях сякаш не съществуват, не знам. Наистина звучи така. Аз дори не се питам дали не това е някакъв начин за отклоняване на вниманието към нещо, което в този пакет е по... проблематично, както да. Това отпадане. Защото, аз също си мисля. Винаги се слагат такива неща, по които всички да бият, дразнещите неща, по които всички да бият, докато те отпадат всеки път, но де-факто усилието за другите важните неща да бъдат спрени. Аз само няколко, между другото, засегнах. Има и други изключително неприятни неща в този законопроект. Говорил съм с мои колеги от миналия парламент, които сега са тук. Просто им казах, вижте ги тези неща, помислете ги, за мен наистина са абсолютно неприемливи. Поставете въпроса на комисия, поискайте отпадане. Дали ще се случи, те първо ще разберем, но не съм оптимист. Да ви кажа. Една тема, която вие от група за натиск защитавате от много отдавна, това е какво се случва с парите от КТБ и къде са те първо и как да бъдат преследвани под отговорност виновните за случилото се там. Последно време ДПС, Делян Пеевски, внесе законопроект, който Бойко Борисов каза, че ще подкрепи, тъй като няма защо да не го подкрепи. Има защо да не го подкрепи. Какъв е... Но това, между другото, е също един знаков пример за това, че няма опозиция в този парламент. Аз, между другото, скоро гледах един парламентарен въпрос. Един единствен не можах да намеря, който да поставя въпрос към министъра на финансите, към някой, който има отношение към процеса на събиране на източното от КТБ, който има отношение към синдиците на банката. Знаете, че Министерство на финансите има пряко отношение, може да предлага смяна на синдика и така нататък. Един такъв въпрос не видях, колко пари са събрали те последната година, каквито ние, между другото, на всеки 3 месеца им задахме в миналия парламент и ги тормозахме наистина постоянно да дават отчетност. Сега такова нещо няма. Ето един прекрасен сговор между БСП и ГЕРБ, по тази тема не се говори. Темата за тях е приключена, парите не знам да са събрани. Може би заради златните карти, кредитни карти от страна на КТБ, които... доколкото излезе в публичното пространство, имаше от всички партийни групи, от големите партии. Напълно е възможно, не мога да знам, не съм имал такава карта, за да мога да ви отговоря как са давани и за какво става дума, но очевидно там имат, как да кажем, съпричастност. Всички присъстващи в момента или огромната част от присъстващите в парламента политически формации, просто по тази тема те не желаят истинско разследване. Добре, този законопроект, в крайна сметка, така, че, той казва... Този законопроект е направо вреден и опасен. И ще ви кажа защо. Защо? Отново той се опитва да прави неща с задна дата, като знаем, че са минали повече от 3 години вече от обявяването в несъстоятелност на КТБ. Тоест, това, което ние в миналия парламент от самото начало правихме, искахме синдиците незабавно да предприемат действия по съдебен ред, да бъдат обезпечени, да бъдат наложени обезпечителни мерки върху имуществото, което е в патримониума на КТБ, без да не бъде разграбено. Където бяха наложени такива, то е там. Където не бяха, спомнете си, и с БТК, и с, да не коментирам там всичките дружества, за които стана ясно, че върват какви ли не други сделки, а не трябваше да се случат такива неща, защото тези на практика имущества бяха обезпечения по най-различни кредити, които не бяха върнати към КТБ. Така че е доста късно за този законопроект. За мен е очевидна пиар акция, но има и нещо друго много важно, което трябва да кажем, и че всъщност ако той бъде приет в този му вид, ще даде възможност на всички длъжностни лица, които те 3 години не си свършиха работата,
които не събраха източените пари и които наистина не предприеха нуждата, за да бъдат установени виновните лица, да им бъдат повдигнати обвинени, да бъдат изправени на съд. Не си говорим общи приказки по студията, а те да бъдат в съдебната зала и там да дадат обясненията. Те спокойно ще могат да излязат и ще кажат, ето вижте, законите до сега бяха калпави, сега приехме този прекрасен закон, който решава проблема, но това ще важи за напред. Така че ние тук един вид направихме всичко по силите ни, ама закона беше лош и затова нали нищо не стана. А това не е вярно. Законът е добър в момента, законът дава възможност, ако длъжностните лица имат желание, ако синдиците, ако фонда за гарантиране на влоговете има желание, да смени синдика, като не си върши работата. Но те да предприемат всички тези действия по съдебен ред, да заведат дела, да успорят сесиите и прихващанията, които се извършиха в първите дни на специалния надзор и така нататък, и по този начин наистина да почнат и да връщат парите, и да търсят отговорност, сезирайки прокуратурата съответно на виновните лица. Но всичко това няма как да стане, особено ако бъде приет този законопроект, за който вие говорите на ДПС. Нека да построим тази конструкция, кажете ми дали греша. Законопроектът е внесен от Делян Пеевски. И още двама, мисля. И още двама. Няма значение. Това са от ДПС двама депутати. Тоест, с този законопроект се така възнаграждават хората, които до сега бездействаха и защитаваха името на Пеевски, тъй като Пеевски стана милионер благодарение на кредити, които неговите медии и на майка му получаваха от КТБ. И всъщност неговото име беше спестено в доклада, неговото име не се появи никъде като част от тази схема и днес той внася законопроект, който оневинява бездействието на на хората, които са били призвани да защитят обществения интерес, като каза това, което вие казахте, от занапред ще важат нещата, да, и ще се бъдат заличени следите на истинските виновници. Затова ви казвам, това е абсолютна пиар акция. В този смисъл един вид да се покаже как един вид ДПС няма никаква съпричастност, техните депутати няма никаква съпричастност към източването на КТБ. Но отново подчертам, за мен по-страшното е, че окончателно ще се затвори възможността наистина за реално търсене на източеното, реално връщане на по-голяма част от източеното. Което вероятно е най-вероятно е целта. Просто защото ще излезат тези, включително не си мислете, че хората, които са източвали оттам средства, са глупави хора. Те във всички случаи ползват и добра юридическа подкрепа и един куп консултанти. И това ще има първата работа, особено ако и съдебни дела се водят, да излезете и да кажете, ма вижте, ето тук законодателя признава, че законодателството в момента е разрешавало подобен тип сделки. Защо ни съдите тогава? Ми ние сме абсолютно невинни, чисти, като сълза сме. Ако обичате, прекратете делата, оставете ни на спокойствие да си харчим парите. Така че това е абсолютно възможен сценарий. И всъщност тук големия въпрос е именно към ГЕРБ, защото без тяхната подкрепа този законопроект няма да мине. Така че хубаво е те да дадат отговор, осъзнават ли ги тези неща, какво мислят по тях, осъзнават ли ги, дали са готови да споделят тази отговорност. Или както премиера Борисов казва, една лоша дума за Пеевски не бих казал, нали, нещо в този... Техните отношения са, какво да ги коментираме, мисля, че достатъчно много е изписано и казано за тях и повечето хора знаят за какво става дума, но тъжното е, че особено по въпроса за КТБ до момента под 10% са събрани от източените активи, доколкото имам информация, пак от публични източници. Между другото, в тази връзка за пореден път съдим и фонда за гарантиране на влоговете с моите колеги от групата за натиск и Министерство на финансите, че отказва да дава публична информация колко пари са събрани. Тоест всичките тия неща, които ние в миналия парламент по линия на парламентарния контрол правихме, сега се опитваме да ги вършим по линия на закона за достъп до обществена информация, като и фонда за гарантиране на влоговете и Министерството на финансите отказаха да отговарят по този закон, т.е. нарушиха закона, сме ги дали на съд за пореден път, така че даже ваши колеги се шегуваха, че сме пренесли битката до някъде от пленарна зала в съдебна зала. Но това за нас не е проблем, просто да изпълнят закона. Важно е да има отпор на нередностите. Просто да изпълнят закона и да отговорят на хората наистина къде са парите, колко са събрали, колко харчат. Другия ни въпрос е от всичко, което сте събрали, колко сте похарчили. Защото помните, имаше едни в втори-трети клас учихме едни задачи, нали, за един басейн, дето от една тръба се пълни, от друга се източва. Нали, искам да видя какво са събрали, ама и колко са похарчили, защото добър въпрос, похарченото наистина е повече от събраното, ами то накрая няма да остане нищо. Добър въпрос. И само с няколко думи, тъй като ни изтича времето, вашата битка за електронното гласуване, изобщо целият този процес, какво се случва там?
За съжаление, не мога да кажа добри новини нито за машиното, нито за електронното гласуване. Онзи ден се видяхме и с представители на ЦИК в съдебна зала, срещу и които водим едно съдебно дело, за да кажат на практика как изпълняват изборния кодекс, кога ще има машинно гласуване най-после, каквото трябваше да има още от началото на годината и няма, и какво прави за електронното гласуване. И това, което ме шокира, е, че дойде представител на ЦИК в съдебна зала и показа един документ, в който са написали следното към министъра на финансите. Дайте, ако обичате, тук едни 50 милиона, които ни трябват за машинно гласуване. И толкова. На което аз буквално щях да падна и казах, ма чакайте, вие при 2 месеца или при 3 месеца искахте 15 милиона за същото. Сега защо искате 50? Къде ви е обосновката? Къде ви е финансовия анализ на тая сума? Кой финансов министър въобще, оставете го сегашния, който знаем, че не е дашен. Кой въобще финансов министър ще вземе и ще ви даде, е така, на база на това хвърчащо лище, три пъти повече пари от това, което самите вие сте поискали преди 3 месеца. Никой няма да ви ги даде. Това за мен е чист саботаж. Вие в момента с ясното съзнание, че няма да го направите, си търсите повод да саботирате, да ви откажат, да кажете, ето няма пари, за това не го правим. И не желаете да изпълните закона. И чакаме, разбира се, сега съдебното решение, което се надявам да ги задължи, да отговорят точно и ясно какво са предприели те в последните 7-8 месеца вече стават. По отношение на машинното гласуване за въвеждането му, по отношение на електронното гласуване, за което знаем, че 2019 година записахме в закона, че трябва да се случи, че до тогава трябва да има няколко симулации, за да сме сигурни, че е сигурно, че не може да бъде манипулирано и така нататък. Какво точно сте направили по тези неща, които са разписани в закона и които са ваше задължение? Вие затова сте там, тази администрация. Ако чакаме нещо само да стане, няма да стане. Затова е тази администрация, затова взимате заплати, изпълнете закона. Да, но тя се подчинява администрацията на волята на нейната глава, министъра и съответно на властта. Е, нали са независим орган ЦИК? ЦИК поне, нали са независим орган? За ЦИК, да. Поне така твърдат сега. Поне така твърдат. Така е. Наистина много благодаря за този разговор. Отговорихме на доста важни въпроси. Ще следим какво продължава да правите от група за натиск. И дано тези неща, за които говорите, има напредък, защото те са много важни. Специално за сделките с престъпленията, с приватизацията напоследък, КТБ. Това са изключително, изключително важни теми. Благодаря. И аз със сигурност ще продължим. Да, ще се чуваме и ще се виждаме отново. Продължаваме с втората ни част след рекламите, така че останете в ефира на Евроком.